Здравейте и добре дошли в YouTube канала Пътешествие към здравето. Аз съм Анета и днес ще си говорим за вкусните доматени сосове. Кои са тайните за тяхното приготвяне и съхранение? Каква е разликата между доматен сос и пюре? Какво да добавите към доматения сос за плътност? Колко дълго и как можете да съхранявате доматен сос? Ще разгледаме най-класическите рецепти за приготвяне на доматен сос, както и в кои рецепти можем да ги използваме. Ако информацията във видеото ви харесва, абонирайте се за канала, за да получавате видеа, които ще качвам. Харесайте това видео и го споделете със своите приятели в социалните мрежи. Благодаря ви! Доматеният сос е един от най-популярните в света. Може да се приготви бързо и да се сервира с почти всякакви ястия – паста, колбаси на скара, кюфтета, домашен чипс. Доматеният сос често се приготвя у дома за зимата. Ароматната добавка ще ви помогне да подчертаете и подобрите вкуса на ястията. Ще сподели тънкостите на приготвянето на соса и доказани рецепти. Тайните на приготвянето и съхранението. Каква е разликата между доматен сос и доматено пюре? Доматеният сос и доматеното пюре често се бъркат. Всъщност те се различават по консистенция, вкус и състав. Пюрето е по-гъсто, има плътна, еднородна текстура и наситен вкус. Приготвя се от пресни домати. Сосът е по-течен, вкусът му е по-мек. Сосът може да се направи от пресни домати или доматено пюре. Към него често се добавят лук, чесън, ароматни билки, чушки, както и захар и растително масло. Доматеният сос се сервира към готови ястия или се включва към тях, докато пастата се използва за приготвянето на ястия, като супи или месни гювечи. Доматената паста често се превръща в основа на домашен кетчуп. Какво да добавите към доматения сос за плътност? До сгъстител много домакини използват брашно, пържено без масло, картофено или царевично нишесте. Подходящи са и традиционните сгъстители – желатин, агар-агар, пектин. За сгъстяване на соса можете да използвате и сметана, топено сирене, яйчен жълтък, замразено масло или галета. Можете да опитате дълго варене на слаб огън, по време на което излишната течност ще се изпари. Колко дълго и как можете да съхранявате доматен сос? Доматеният сос е нетраен продукт. По-добре е да се съхранява в хладилник, в съдове, които се затварят плътно. Така ще го запазите свеж до 5 дни. Ако решите да замразите излишния сос, използвайте кутии за храна или специални торбички. Те ще гарантират безопасност до 6 месеца. При стайна температура сосът е годен за консумация само 24 часа. Как можете да разберете дали сосът се е развалил? На първо място обърнете внимание на цвета. Потъмняването или появата на зеленикав оттенък трябва да ви предупреди. Те ще показват, че продуктът е с изтекал срок на годност. Ще има неприятна миризма и мухъл на повърхността. Ако информацията във видеото ви харесва, абонирайте се за канала, за да получавате видеа, които ще качвам. Харесайте това видео и го споделете със своите приятели в социалните мрежи. Благодаря ви! Класически доматен сос. Класическият доматен сос е лесен за приготвяне и с наситен вкус. В основата му са озрели сочни домати, които са смлени с ароматни подправки. Резултатът е комбинация от сладки и кисели нотки, леки подправки
и наситен аромат. Класическият доматен сос е подходящ за паста, пица, запеканки, барбекю и зеленчукови ястия. Перфектно допълва вкуса на месо, птици, риба и придава сочност и яркост на всяко ястие. Като допълнителни съставки към класическия доматен сос най-често се добавят риган, люти чушки, лук, чесън, смлян черен пипер и босилек. Доматите могат да са пресни, както в нашата рецепта, или консервирани. Продукти за приготвяне на класически доматен сос: 1 кг пресни домати, глава лук, скелитки чесън, 1 или 2 на брой, според вашето желание, 10 г захар, стрък босилек, сол на вкус. Начин на приготвяне: извийте добре доматите и ги прехвърлете в гилгир. С помощта на остър нож направете плитки кръстовидни разрези върху всеки зеленчук. Попарете ги няколко пъти с вряла вода, за да ги обелите по-лесно. Обелените домати нарежете на купчета, като по възможност премахнете семките. Те могат да придадат горчивина на соса. Обелете лука и го нарежете на тънки полукръгчета. Прекарайте чесъна през преса, а босилекът се нарязва наситно. Прехвърлете всички съставки, включително захарта и солта, в тенджера и поставете на котлона на умерен огън. Бъркайте, като леко притискате доматите, за да пуснат по-бързо сок. Оставете да заври и гответе 20 минути. Оставете сместа леко да се охлади, прехвърлете я в купа на блендера и пасирайте до гладкост или претрийте през финно сито. Поднесете доматения сос в купичка или го добавете директно в чинията към основното ястие. Пикантността, сладостта и киселинността на соса можете да регулирате по ваш вкус. Например, добавете щипка сух лют червен пипер, ако искате да добавите малко острота, или използвайте повече захар, ако смятате, че сосът не е достатъчно сладък. Ако информацията във видеото ви харесва, абонирайте се за канала, за да получавате видеа, които ще качвам. Харесайте това видео и го споделете със своите приятели в социалните мрежи. Благодаря ви! Как да си приготвим домашен доматен сос за паста? Макарони и доматен сос са винаги печеливша комбинация, на която малцина устояват. Ето защо кулинарните експерти са измислили много разновидности на доматени сосове за паста. От аненска, болонезе, маринара, пасата. Всеки може да открие заливка по свой вкус. Предлагам ви да направите истински италиански доматен сос за спагети у дома. В основата му са пресни сочни чери домати. Ако имате само обикновени домати в хладилника си, няма проблем, използвайте ги. Много италианци дори приготвят соса от консервирани домати в собствен сок. Продукти: 800 г чери домати, 25 г масло, малка глава лук, половин чайна лъжичка захар, 2 супени лъжици доматено пюре, половин чайна лъжичка сол, 50 мл вода, смлян черен пипер на вкус. Начин на приготвяне: измийте добре доматите в топла вода, нарежете ги на четвъртинки и ги поставете в купата на блендера. Пасирайте до гладкост. Прекарайте получената смес през финно сито, за да отстраните семките. Вземете тенджера с дебело дъно, добавете маслото и ситно нарязания лук. Поставете на средно силен котлон, покрийте с капак и изчакайте маслото да се разтопи. За да стане лукът по-крехък, сипете 50 мл вода в разтопеното масло.
Отново покрийте съда и изчакайте 2 минути. Добавете чери доматите, доматеното пюре, захарта, солта и прясно смляния черен пипер. Разбъркайте. Покрийте с капак и гответе на слаб огън 7-8 минути. Ако сосът ви се стори твърде рядък, оставете го на котлона още 3-4 минути. За да приготвите пастата, сварете спагетите, докато станат полуготови. След това ги прехвърлете в доматения сос и разбъркайте, докато цялата паста се покрие добре с соса. Готовото ястие поръсете с ситно настърган пармезан и гарнирайте с листенца пресен босилек. Традиционната италианска вечеря е готова. Ако информацията във видеото ви харесва, абонирайте се за канала, за да получавате видеа, които ще качвам. Харесайте това видео и го споделете със своите приятели в социалните мрежи. Благодаря. Как да си приготвим италиански доматен сос с босилек за зимата? Този лесен за приготвяне, но изненадващо вкусен сос ще бъде истинска находка за всички любители на италианската кухня. Сладките зрели домати, ароматният босилек и чесъна създават уникален вкус, който ще ви напомня за лятото. За да приготвите доматен сос с босилек за зимата, вземете пресни месести домати. Препоръчвам ви да добавите малко лют пипер. Това ще направи вкуса още по-интересен. Необходими продукти: 2 кг домати, 10 г босилек, глава чесън, 100 мл зехтин, 100 г млян червен пипер, люта чушка, 3 супени лъжици захар, млян черен пипер, 2 чайни лъжички сол. Начин на приготвяне: разрежете добре измитите домати на 4 части. Изрежете местата, където са дръжките. Нарежете лютата чушка на едро, отстранете семките и дръжките. Доматите и чушките се прекарват през месомелачка или се пасират с блендър. Претрийте получената каша през сито и прехвърлете в тенджера. Покрийте с капак и оставете да заври на силен огън. След като сосът заври, намалете температурата до средна. Разбъркайте, гответе 10 минути. Отстранете пяната, която се образува по време на процеса на готвене. Ако сосът е течен, отстранете излишната вода. Притиснете доматената смес към дъното на тенджерата с финно метално сито. С черпак отстранете течността, която се е появила над ситото. Когато сосът достигне желаната гъстота, добавете захар, сол, пресован чесън, смлян черен и червен пипер. Сипете растителното масло. Разбъркайте добре, покрийте с капак и оставете за 5 минути. Добавете към соса ситно нарязан босилек, оставете да заври и варете под капак 20 минути. Разсипете готовия доматен сос в буркани, затворете с винтови или обикновени капачки и оставете соса на стайна температура за 24 часа. След това може да бъде преместен на постоянно място за съхранение. Ако информацията във видеото ви харесва, абонирайте се за канала, за да получавате видеа, които ще качвам. Харесайте това видео и го споделете със своите приятели в социалните мрежи. Благодаря. Доматен сос за пица. Абсолютно невъзможно е да си представим пица без доматен сос. Той задава тона на това ястие, прави го по-апетитно и добавя сочност на пълнежа. Запазете тази проста рецепта за доматен сос, приготвена с домати и доматено пюре. Подходяща е за всякакви домашно приготвени пици. С месо, с сирене или морски дарове, вегетариански. Сосът от посоченото количество продукти е достатъчен за 3 средно големи пици. Необходими продукти: 850 г домати, 25 мл зехтин, 180 г доматено пюре, половин лъжичка сушен ригън,
половин супена лъжица захар, 2 скилитки чесън, половин чайна лъжичка млян червен пипер, млян черен пипер и сол на вкус. Начин на приготвяне. Нарежете доматите на 2 или 4 части. Сложете ги в тенджера с дебело дъно и ги оставете да къкрят в собствения си сок на слаб огън за 10-12 минути. Обелете доматите и ги пасирайте до пюре. Нарежете чесъна на ситно. Загрейте зехтина в тенджера и запържете чесъна за 1-2 минути. След това добавете смлените домати, доматеното пюре, захарта, солта, черен и червен пипер и сульфриган. Разбъркайте. Покрийте тенджерата с капак и оставете соса да заври на среден огън. Намалете котлона и гответе, като разбърквате от време на време 18-20 минути. Преди да използвате готовия сос, оставете го леко да се охлади. Когато приготвяте пица, италианците препоръчват да сложите топъл сос върху хляба. Благодарение на това, тестото ще бъде по-меко и пухкаво. Ако информацията във видеото ви харесва, абонирайте се за канала, за да получавате видеа, които ще качвам. Харесайте това видео и го споделете със своите приятели в социалните мрежи. Благодаря. Как да си приготвим доматен пикантен сос за месо? Пикантният доматен сос е перфектната добавка към всяко месо. Сочна пържола, пиле с хрупкава кожа, ароматен кебаб или крехко свинско. Лютите чушки са причина за пикантността. Регулирайте количеството им по ваш вкус. Необходими продукти: 2 кг домати, 2 люти чушки, 2 глави чесън, 1 супена лъжица семена от кориандър, 3 дафинови листа, 500 мл вода, 1 чайна лъжичка сушен розмарин, млян черен пипер и сол на вкус. Начин на приготвяне. Нарежете доматите на 4 части, отстранете дръжките, почистете лютите чушки от семките и семеделите. Поставете зеленчуците в тенджера и ги залейте със студена вода. Варете на слаб огън на 40-45 минути. Обелете доматите и заедно с чушките ги прехвърлете в купата на блендера. Смелете. Върнете полученото пюре обратно в тенджерата. Покрийте с капак и при периодично разбъркване гответе на среден огън 30 минути. През това време соса трябва да се сгъсти забележимо. Смелете семената кориандър и розмарина и нарежете чесъна на ситно. Добавете всичко към доматения сос, заедно с солта, смлян черен пипер и дафиновите листа. Разбъркайте добре. Оставете да къкри на тих огън още 25 минути. Ако видеото ви харесва, абонирайте се за канала, за да получавате видеа, които ще качвам. Харесайте това видео и го споделете със своите приятели в социалните мрежи. Благодаря ви. Как да си приготвите домашен кетчуп? Кетчупът отдавна се смята за дежурен сос. Много хора го държат постоянно в кухнята си. Сосът се поднася към скара, картофи, паста, пържени яйца. С него се правят сандвичи. Има много рецепти за кетчуп. Можете да го приготвите по-европейски или по-ориенталски. В първия случай към кетчупа се добавя много захар и лук, а във втория не се пестят оцет и канела. Някои домакини добавят ябълки към кетчупа, защото те допълват вкуса на доматите, създавайки перфектния баланс на кисело и сладко. Необходими продукти: 3 кг домати, 4 ябълки, но да са кисели, 2 големи глави лук, 1 чайна чаша захар, 2 глави чесън, 100 мл трапезен оцет 9%, 5 зърна карамфил, 1,5 супени лъжици сол, кардамон и смес от пипери на вкус. Начин на приготвяне. Нарежете доматите на 4 части и ги почистете. Обелете лука и го нарежете на едро, а ябълките на ситно, като отстраните сърцевината, но оставите кората. Смелете почистените плодове и зеленчуци. Прехвърлете получената смес в тенджера,
Добавете ситно нарязания чесън и поставете на котлона. Изчакайте да заври и гответе, като разбърквате от време на време. 1 час. Ако доматите са твърде воднисти, можете да готвите кетчупа още 10-15 минути. Изключете котлона и оставете соса да се охлади леко. Разбийте с потапящ се блендер до гладкост. Добавете сол, захар и подправки към кетчупа и разбъркайте добре. Върнете съда на котлона. Оставете соса да заври отново и гответе още 20 минути. Ако ви харесва, абонирайте се за канала, за да получавате видеа, които ще качвам. Харесайте това видео и го споделете със своите приятели в социалните мрежи. Благодаря.